Това е случай на млада жена на 26 години, изключително интелигентна, с висок стил на изразяване. Постепенно ми разкрих преживяванията си като жертва на принудителна сексуална експлоатация, при това от страна на интимния си партньор. Касае се за жена, която въпреки трудностите е успяла да излезе от порочния кръг на трафик, да продължи образованието си в елитен чуждестранен университет и да изгради живота си отново. Официалният повод за търсене на помощ беше различен, макар и свързан с основния проблем, което е типично за жертвите на трафик. Изпитваше срам, нерешителност, обърканост, но също така и силна потребност от доверителна връзка с друг човек. Беше изтощена от това да бяга от онзи свой образ, от който много се срамуваше и който беше свързан с принудителната сексуална експлоатация. Беше объркана и уморена от това да отцепва и отрича своето минало. У нея се долавяше амбивалентност в чувствата й спрямо партньора трафикант, който въпреки криминалните си прояви все още продължаваше да й е скъп. Изкушаваше я фантазията, че той би могъл да се промени. А когато за първи път Анастасия, майката на детето, дойде при мен, моята задача беше аз да я подготвя за едно съдебно заседание, на което предстоеше тя да се изправи срещу трафиканта, човека, който всъщност се е трафикирал и е принуждавал да се занимава с проституция. И всъщност този човек беше и баща на нейното дете, Алена. Нещата при Анастасия не бяха никак розови. А като казвам никак, имам предвид, че тя изпадаше в ужас и в паника при мисълта, че трябва да се изправи срещу въпросния човек и трябва да заяви директно нещата, които години наред беше мислила и беше потискала. Клиентката е израснала в среда, в която нейни базови потребности са останали неудовлетворени. Това, наред с социалните и икономически условия, е повлияло на по-нататъчните й стратегии за справяне и нейната уязвимост към попадане в връзка с насилие и съответно трафик. В нейната история можем да проследим ключовите елементи, които са характерни за порочния кръг на насилствената връзка и попадането в ситуация на трафик. Типичен за този процес е на първо място преживеният травматизъм в детството. Сериозна дисфункция в семейната среда, която е наблюдавана от жертвата като дете в родителските взаимоотношения, изначална липса на семейство или непълно такова. Насилие в двойката, а често и спрямо детето. Впоследствие младият човек се опитва да се спаси от затруднената ситуация, от дефицитите или безизходицата, като избяга в прибързано партньорство с някого, когото възприема като спасител. За съжаление, нерешените проблеми, от които жертвата се е опитала да избяга, продължават да я преследват, като се появяват в новите й отношения, в следващите стадии на живота й. Тя не търси медицинска помощ, не се обръща към органите на властта, тъй като и е втълпено още от процеса на нейното израстване и в тази връзка включително, че в тази държава няма никой, който да й помогне, тъй като
нейният насилник познава много хора с власт, разполага с много пари и тя по никакъв начин няма да може да се справи сама и да се защити. Освен това, основната заплаха виси над нея като дамоклев меч, именно, че ако предприеме нещо, за да избяга от тази връзка и да се освободи от него, то той ще изземе детето и повече никога няма да го види. Освен това е била заплашвана, че ще бъде залета с киселина, че ще бъде обезобразена, че няма да бъде способна да живее вече самостоятелно и ще бъде изцяло зависима в още по-голяма степен от насилника си. Това продължава с месеци и с години и постепенно сломява нейната съпротива и волята и желанието ѝ да направи нещо различно. Както казах, той е бил прекрасен в нейните очи в началото. Идеалният мъж, обличал я, грижил се за нея, хранил я, задоволявал всякакви нейни битови нужди. И така до момента, в който постепенно започва да я убеждава, че тя трябва да работи за него. Манипулирала е, казвала е, ние сега с теб, за да създадем едно семейство, трябва да работим и двамата, но тъй като аз, да речем, в момента не се чувствам много добре, парите ще трябва да изкарваш ти. И започва да я предлага на един приятел, втори, трети. В началото той ги представил като негови приятели. Всъщност това са били клиенти. А самата Анастасия по-късно разбира, тъй като знаете, че за едно момиче, което не е имало опит, не знае за какво става дума, била е доверчива, била е леконравна. Впоследствие обаче той я изкарва в чужбина и когато запременява тя, от него започват първите побоища. По нейни спомени тя е била бременна във втория месец, когато той я прибива за първи път, защото тя отказва да проституира. Било е тежко, било е жестоко. Извинете, просто когато се сетя за това, аз като жена и като майка няма начин да не се вълнувам от това какво се случва на друга жена. Неудовлетворените потребности и вътрешни конфликти обаче, останали неадресирани и неотработени до онзи момент, се превръщат в средство за манипулация от страна на трафиканта. Дефицитите в самооценката, както и неудовлетворените потребности от емоционална свързаност, са в основата на патологичната склонност на клиентката да спасява трафиканта от самия него. Вероятно в онзи момент това е бил единственият или основният начин, който е бил известен, за да подхранва себе си, своята ценност в междуличностния контакт. И точно през този механизъм трафикантът е успял да я превърже към себе си. Същите тези дефицити обясняват и нейната склонност да заплати прекалено висока цена, за да получи и запази това, което ѝ е липсвало през детството. Потребността и от емоционална близост и от усещане за лична значимост от своя страна се е направили податлива към вменяване на вина, манипулации от страна на трафиканта и прехвърляне на отговорността за намиране на изход от затруднени ситуации. Следващите месеци е била прибивана жестоко още няколко пъти, тъй като се опитвала да спре, да не се вижда с клиенти, искала е да престане да проституира, но не е имала избор, тъй като, както знаем, някои хора предпочитат да се виждат и да извършват полово сношение с бременни жени. Не знам каква наслада им носи това. Много изкривено и много болно. Но, уви. И като бременна тя е носила много повече пари, отколкото останалите момичета.
Била е заключена в една къща в чужда държава. Освен всичко е била и другирана. Опитала се на няколко пъти да избяга и да се измъкне, но не е успяла. Става и ясно, освен това, че който се опита да се измъкне от тази мрежа на насилие, тормоз и контрол, свързана с трафика на хора, на практика е прибиван от бой, унижаван и са му отнемани всички средства, които са получени по време на трафика на хора, което всъщност го оставя без никакъв избор и възможност да се спаси и да живее самостоятелно. По този начин, много скоро след раждането на детето, Анастасия е била трафикирана в Западна Европа, като неколкократно е била завеждана в различни западноевропейски държави и е била принуждавана да проституира. Като това, което разказа, е, че подобен род случаи на насилие и тормоз по време на трафика на хора са се случвали не само в закрити помещения, в специално подготвени къщи или стаи, но и по магистралите. Това, което Анастасия разказваше през плач, е, че това е най-страшният момент от живота й. Времето, в което е осъзнала, че не може да се измъкне, тъй като детето й е при нейния трафикант, а тя не може да остави дъщеря си. В онзи следващ етап нейният принос към семейството вече се е превърнал в принудителен, без оглед на нейната готовност и воля. Като вече става дума за насилствена проституция на околовръстен път. А наред с нея, трафикантът е привлякал и още едно момиче, което да експлоатира сексуално. Парите й изчезват систематично. Контролът над тялото й, мислите и живота й непрекъснато се усилва. Към социалната изолация и нелегалния статут на пребиваване в чужбина се прибавят и все по-брутални побои над жертвата. Става ясно, че в този момент партньорът й е бил осъден в България за поредното престъпление. Молил я за пари, за да може да напусне страната и да се спаси. Веднага след като тя му помага, той й вдига скандал по незначителен повод, нанася и жесток побой в присъствието на детето. Следват заплахи, че той ще отвлече детето, че тя никога повече няма да го види, че ще я залее с киселина, че ще отиде в университета, където тя учи, ще разлепи нейни снимки и ще оповести, че тя е проститутка. Това е било и времето, в което Анастасия е била най-отчаяна от всичко, което преживява и съответно в този момент е вземала наркотици, за да може да претъпява болката, която преживява, както и сънотворни лекарства, за да може да спи, тъй като всичко, което й се е случило, е довело до състояние на истерия и невъзможност да върши работата, за която всъщност се е трафикирали в Западна Европа. През този период Анастасия разказа през сълзи, че се е случило така, че на няколко пъти е опитала да сложи край на живота си. Имало е период, в който й е било позволявано да спи само по 3 часа на денонощие. Споделя, че когато й се е случвало да стане с 5 минути по-късно, е започвала да удря и да скубе себе си като самонаказание. Описва как е започнала да се вманячава, що се отнася до личните си вещи и навици. Развила е болезнена фиксация, точно как трябва да се приготви, точно как да оправи косата си, точно как да остави четката си за грим. И ако нещата не се получавали именно по този начин, това провокирало у нея психични сривове. Споделя, че се е страхувала от тези свои автоагресивни прояви. Случвало и се дори да вземе камък и да започне да се удря с него. С по-нататъчното ескалиране на напрежението, усещането за безизходица и пълно отчаяние са довели клиентката до желание да сложи край на живота си, поглъщайки големи дози лекарства. Въпреки че е била спасена, животът е продължил да бъде за нея непосилно бреме.
Споделя за ужаса, преживяван ежедневно, когато трафикантът я е качвал в колата, за да я заведе на околовръстното шосе и да я остави да проституира там. Сравнява преживяванията си с усещането да си вързан с въже за врата, да те дърпат на сила и да продължават да те влачат безмилостно, дори след като си паднал на колене. Спомня си как е плакала в колата, как гневът и отчаянието й са били толкова неудържими, че в един момент е трябвало да ги насочи срещу себе си. Разказва как в такива моменти се е драла, как се е удряла, как се е скубала, а трафиканта се е смеял и е повтарял, че тя е луда. В някакъв момент жертвата достига до психичния си предел. Описва как не е можела да издържа това изтезание и минута повече и просто е искала всичко да свърши. В такова състояние е отворила вратата на колата, скочила е в движение и се е затичала към близката ЖП линия, където се е хвърлила на релсите пред движещ се влак, който някак си е успял да спре на около метър от нея. Тук наблюдаваме някои от типичните механизми за манипулация, прилагани при трафика на жени, с цел сломяване на техните съпротиви и психични защити. Посредством формите на тежко насилие, изнасилвания, тежки, жестоки изтезания, побои, глад, лишаване от сън, жертвата бива поставена в екстремални условия за оцеляване. Атакува се психичния защитен механизъм на човек, който се състои във вярата, че светът около нас може да бъде контролиран. Когато въпросът за смъртта от философско-абстрактен се превърне в болезнено личен, защитите, които обикновено ползваме, вече не могат да ни служат. При опасност за живота си човек просто изключва, спира да разсъждава с една единствена цел – физическо оцеляване. Пълното физическо изтощение е следващия ключов фактор. Системата за манипулации включва правилото да не се дава никаква възможност на жертвата за почивка. Никакъв шанс тя да остане насаме със себе си, да помисли, да се възстанови поне от части и да предприеме мерки в своя защита. 20-часовият работен ден, освен че носи огромни печалби за трафикантите, е също така много важен за сломяване на психиката на жертвата. Установяването на тотален контрол над тялото на пострадалата, над телесните й функции, лишаването от сън, храна, лична хигиена, лично пространство, разрушават усещането й за автономност. Настъпват промени във всички структури на аза, усещането за тялото, представата за другите, ценностите, идеалите. Бива ограбена самата й идентичност. При това често се достига до отнемане на името на жертвата и дори самоусещането й като човешко същество. Оцелелите от тежки форми на трафик могат да усещат себе си като принизени до нечовешка форма на живот. Налагането на тотален контрол и изолация има също своите силно разрушителни последици за човешката психика. Жертвата бива изолирана от външния свят, забранява и се да общува с други хора, освен с трафиканта, и строго се следи. Толкова искам да разкажа всичко. Започна преди повече от 10 години, когато отидах на свиждане на мой близък, който беше в затвора. Тогава се запознах с Стоил, който също излежаваше някаква присъда. Баща ми цял живот не ни даваше никаква мира. Добре, че имах баба и дядо, които ме гледаха като дете. В самото начало Стоил ми вдъхна някаква надежда. Когато излезе от затвора, аз успях дори да завърша средното си образование. Бях изключително затруднена финансово и не знаех към кого да се обърна, на къде да поема в живота си. Чувствах се толкова неориентирана и плаха. Тогава Стоил започна работа във Варна в някакъв бар за момичета. Каза ми, че мога да работя и аз
там като компаньонка. Той ми казваше, че така аз ще мога да помогна да създадем едно общо бъдеще. Да се устроим и да имаме нормален живот. Съгласих се и след около 3 месеца се преместих при него във Варна. Тогава и забременях. След като родих, никой не ми помогна с грижите за детето. Стоил настояваше да се връщам на работа. Казваше, че трябва да имаме нормален живот и за това трябва да работя. Започнах отново работа в бара, като компаньонка. Измина повече от година, но всичките пари, които изкарвах, той поиграваше по казина и изпаднах в дългове. Аз преди не знаех въобще къде отиват парите, какво се случва с тях. Аз му давах почти всичко. Той непрекъснато ми се молеше, говореше ми, че трябва да го спасявам, че аз само мога да го спася. И никой друг. Така ми влезе под кожата, още от самото начало. Аз бях в чужд, непознат и враждебен за мен град. Нямах никаква среда, бях изолирана от всичките си приятели и не смеех на никого да кажа за тази ситуация, дори и на майка ми. Но той трупаше все нови и нови дългове по казината и аз не можех да смогна да му ги изплащам. Започнаха заплахи и се наложи да бягам извън България. Тогава той ме излъга, че в Амстердам има човек, който ще ни уреди. Много по-късно разбрах, че просто попаднал на обява на бар за момичета. Отново започнах да бъда компаньонка. Следваха нови дългове в казина, или поне така ми казваше, и се наложи отново да бягаме, заедно с детето, този път в Белгия и пак в бар, където трябваше да бъда компаньонка. Всичките ми пари, които изкарвах, отново и отново изчезваха. Чувах само назидателни и заплашителни реплики. Ти трябва да изкарваш пари. Ние нямаме пари. Трябва да изкарваш пари, иначе... Когато си позволявах да попитам какво става с парите, отговорът беше един и същ. Неспирни, жестоки побои, обиди, заплахи. Опитахме аз и детето да избягаме. Върнахме се в България. През това време той успял да привлече и да пороби друго момиче, което е било подложено също на непрестанен шантаж, заплахи, изнудвания и побои, всякакви видове насилие, за да робува. Оставих детето в България и отново се върнах, но си дадох сметка, че ако искам да оцелея, трябва да избягам. Реших тайно да събера някакви пари и да избягам, за да мога да се спася. Но за това ми трябваха още няколко месеца. Но където и да криех парите, той ги намираше и ми ги отнемаше и ме биеше и отново парите изчезваха. Преместихме се в Германия, където той ме караше да бъда всеки ден на един околовръстен път, като непрекъснато ме заплашваше и биеше. Това продължи години. Нямах никакъв шанс да се измъкна. Заплахи към мен, към майка ми, шантажираше ме с детето, биеше ме. Живеех като вцепенена. Тогава започнах да получавам много тежки психични кризи. Не можех да избягам. Не знаех какво да правя, сякаш бях без воля. Тогава започнах сериозно да мисля, че трябва да се накажа за това, което ми се случва. Непрекъснато си наранявах ръцете,
Скубих се. Исках да ме боли, защото не можех да понеса повече тази съдба. Започнах да приемам лексотан, дианксид, но желанието ми да свърша със себе си не изчезна. Всеки ден ме качваше в колата, за да ме заведе на онзи път. Не зная дали друг е имал това чувство. Усещането е като да ти сложат клупа на въжето около врата, да те задържат здраво за гърлото с въже и да те задърпат. Все сила да те търпат. Ама да те търпат, много да те търпат. И колената да се влачат по земята и да няма въздух. Толкова съм ревала в колата, която ме кара. Удрила съм се по лицето, хапала съм се, драла съм се, скубала съм се. Искала съм да се напусна, да избягам от тази увивка. Той непрекъснато повтаряше: ти си луда. Изпадах след подобни думи в още по-голяма ярост и едновременно безсилие, и още по-жестоко се наранявах. В едно подобно състояние аз просто скочих от колата, която ме караше, за да ме остави край пътя. Усещах това въже много силно усукано около врата си. Нямах вече никакъв въздух. Затичах се към линията, която бе наблизо. Идваше влак. Не беше далеч. Легнах на линията. Беше студена като острие. Исках целият този ад да свърши. Но влакът успя да спре буквално на метър от мен. Тогава изведнъж, като да осъзнах и се изплаших. Какво правя? Разследваха ме за това. Страхувах се да кажа истината, срамувах се. Казах, че съм искала да пресеча линията и съм паднала. Толкова исках да уча в университет. Исках да се измъкна. Успях след този инцидент някак с много лекарства да се закрепя и да получа разрешението му да кандидатствам в университет. Във Франция ме приеха, но бях изправена отново пред необходимостта да заплащам такси. Но той продължи да ми взема всички пари. Продължи да издевателства, като непрекъснато променяше тактиките си. Или побои, или заплахи, или плачи молби. Срам, страх, безсилие, отчаяние и болка. Не можех на никого да се оплача. Нямах приятели, нямах среда, боях се от всичко, нямах надежди. Опитах се веднъж да разкажа за всичко това на мой клиент. Да споделя ли историята си? Просто да я споделя. Исках да освободя тези срамни спомени от мен, защото отровата им ме убиваше и е толкова болезнено. Клиентът ме изслуша. Не се надявах да ми помогне, но самото отношение да бъдеш чут и да не бъдеш съден за това, което говориш и преживяваш, за мен вече беше надежда. Този човек ми обеща подкрепа и го стори. Стоил отново се забърка в някакви афери и бе осъден на ефективно лишаване от свобода.
Започна да ме моли, да ме умолява, да му пратя пари, за да избяга, за да се спаси. Казваше, че ще се грижи за мен и за детето. Ще имаме добър и топъл дом. Молеше ме. Отново бях толкова разколебана. Той ме молеше за помощ. Държеше се толкова беззащитно. Помогнах му. Той отново избяга от България и се свърза с познати от своята престъпна среда. Отидах при него, за да си взема детето. И той веднага започна да ме обижда. Унижава и пред очите на детето ме приби, като непрекъснато крещеше на детето, че майка му е луда. В такова състояние отново се опитах да избягам. Върнах се в университет и въпреки случилото се, или именно поради това, за моя изненада, аз успявах да си взема изпитите. През това време чудовищният терор, на който бях подложена от него по телефона, отново ме прекърши. Каза ми, че никога повече няма да види детето си. Непрекъснато повтаряше, че ще ме залее с киселина, че ще дойде в университета и ще го облепи с плакати, за да знаят всички с какво се занимавам. И всеки път искаше от мен по 1000 евро, като започваше да плаче и казваше, че той и детето са на улицата, в много лошо състояние. Положението било плачевно и аз трябва да помогна. Плачеше, молеше се, обещаваше, че ще се промени. Отново се опитах да помогна. Но съвсем скоро заплахите с убийство и заливане с киселина отново започнаха. Тогава помолих за помощ, защото не мога да успея сама. Опитвам се да променя живота си и съм намерила подкрепа. Но все още живея в този чудовищен страх, който е в мен и е част от мен. Ходя с наведена глава, защото се страхувам да не бъда разпозната.